Добър вечер на всички. Направо не е за вярване, че наистина минаха 10 години, откакто открихме дейността на Kia Motors в България. 11-тият ми рожден ден да ви приветстваме в нашия нов шоурум, който тогава надявам се да бъде изграден. Искам да ви кажа моята искрена признателност и благодарност на всички вас, наши клиенти, на всички хора от нашия екип, които направиха фирмата толкова силна и толкова сплотена, и се надявам за бъдеще да продължаваме да вървим заедно.